Точно малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. А те често са белязани от желанието да бъдем полезни не само на себе си, но и на другите. Зад всичко това стои немалка доза ентусиазъм и вътрешна мотивация и техният извор ще търсим днес. За ентусиазма и мотивацията да бъдеш полезен не само на себе си. Нека бъдем отворени и създаваме повече възможности, отколкото ограничение. Това пътешествие е Божи дар не само за мен, а за всички нас, населили 21-то столетие. За невидимата сила на духа вътре в нас. Такво не е било и не съм вервала, че ще доживя да видя такво нещо. Не съм вервала. И че на тия години ще дойде аз да чиста цветя. Във всеки един свещеник има и музикант, поет, художник. Малки истории сега. Казвам добре дошли на днешните ни гости, доктора по богословие, радиожурналист Анна Мария Кръстева и психолога Слави Стоев, който през последните години работи в областта на усъвършенстването на хора и на екипи, най-често през откриване и дефиниране на личния им смисъл да се реализират. А зад историите на хората, с които ще ви срещнем днес, стои силна мотивация за създаване на добро. И така, към Анна Мария. Като дама, познаваме се с теб отдавна, затова ще си говорим на ти, както и с Слави правим тази оговорка предварително. Като човек, който стои близо до религията и изучава отвътре, как религията дава сили и посока на хората да бъдат добри и да помагат? За религията не знам как го прави, мога да кажа какво прави вярата. Защото религия и вяра са две абсолютно различни неща. А вярата, тъй като чух свещеника, който казва, че всеки свещеник е призван да бъде поет, художник, всеки един човек е призван да бъде творец. Още със създаването на човека, Бог дава на Адам и Ева право да назоват животните и цветята. И оттам нататък човек е призван към това да твори. Разбира се, да твори добро. Друг е въпросът, че след първородния грях на нашите прародители, тази склонност към добро понякога ни обягва, понякога ние сме по-лесно ние да правим лошо, отколкото добро, което идва от първородният ни грях, но в същия момент всеки един човек, който е християнин, трябва да знае, че Христос дойде на земята, за да ни изкупи от този грях и да ти даде тази възможност вече да бъдем добри. Защото той стана човек, за да можем ние да станем синове Божи. Това, разбира се, дори и християните, за жалост, твърде често го забравят. Повече от 2000 години по-късно ще видим сега какво се е случило и дали тази мисия е била успешна. От страна на психологията, мотивацията, това, което ни кара изобщо да станем от леглото, да направим нещо първо за себе си, може би после и за другите, какво, откъде идва тази мотивация? Според вярата, отгоре, от Бог. Аз докато слушах Анна Мария това, което разказа, в смисъл начина по който ние в психологията мислиме за тези теми, ние казваме, то е така в момента. Нали? Не се ангажираме с това къде е първоисточника на това, което е в момента. Но наистина във всеки един от нас има два инстинкта, два нагона, две потребности. Едната ни потребност е да създаваме, едната потребност е ние да реализираме себе си и нашето разбиране за това как трябва да изглежда света, как трябва да изглеждат нещата около нас, кое е онова, което ни реализира нас. Та е тази вътрешна потребност, която ни, както казах, сутрин ни вдига от леглото. Сега, най-често от леглото ни вдигат ежедневни необходимости, нали, деца, работа, физиологични потребности, но в крайна сметка, ако го, нали, използваме като така обобщен образ, това, което ни движи, е нашето разбиране как ние да реализираме себе си в този свят, да удовлетворим тази своя вътрешна потребност, ние да създаваме, да твориме по някакъв начин. Има една друга сила в нас, която е силата на разрушението. Тази много често прагматично и рационална потребност ние да рушиме, да убиваме, да някакси да стигнем до състоянието на пълния покой,
където нищо не ни дразни, не ни мотивира ние да мърдаме по някакъв начин. Да се върнем към онзи уют на утробата, в който ние нямаме никакви потребности, всичко ни се дава на готово, всичко е все едно спряло по някакъв начин и ние живеем в едно благоденствие. Но точно като в селото, в което ще отидем ето сега. Долене. Село Долене. Село Долене е било много голямо, мама. 980 жители е било селото. Сега сме 12 бабички и дедовци. Даже дедовци само един е, баби са повече. Сега, ако не са тия цветя да идват хората, нищо няма да има. Аз долу съм в Петрич при децата, все едно затворена. Те си тръгват на работа, а аз затворена. Всички къщи се заключват, тръгват и заключват. А тук додека могат да сетат зимите. Тук имаше до 7 клас училище. Закриха го и тогава се отказаха вече. Младите хора къщи си направиха в Първомай, в Петрич. Некои избега по чужбина, некои избега по другите градове надолу нагоре. Тук остава пусто. Като няма да се поддържа тая къща, пада. Стефан Липийски, дъщеря му, те се занимават. Те откриха фурна най-напред, хлеб продава. След това решиха тук за селото, купуват цветята, докарват и гледат. Има си бабички, които гледат. Иска вика да чисти селото. Това беше капини. Абе, не се минаваш. И като реши да го чисти, викаме, айде, ние нещо нека да ти помогнем. Само и само да станем в селото. Ако няма народ, то водим, садим, помагаме. Оти за селото. Ами сада, цветята, копаме, чистим пред цветилото, къде трябва да го изчистиш, да стои само веселкото, убавото. Това е много работа. А тази година двойно посадено. Сега това четвърта година кара. Иначе уния години беше по-малко, по-леко беше. Аз през живота толкова цветя не съм видяла. Иначе сме се садили, има по-малкичко. Такво не е било и не съм вервала, че ќе доживя да видя такво нещо. Не съм вервала. И че на тия години ќе дойде аз да чиста цветя. Ето всичко преживява човек, докато е жив. Зидовето сега и прави Стефан. Е, това всичко го Стефан прави. Тия зидове. От той цялото село поддържа. И тук отгоре ти направи пак цветя с юрните сади. Парк. Много, много се грижат. Борислава дъщеря му повечето на Стефан. Завърши и она пое тук. Много добричка. От тук стара къща имаме. Е, какво е служия като прозорци, керамитки, това, онова. Наприя по-убава, по-красива. Сега тая паднала и она тук, къде не е изчистеното. И тук така и има. Ама вика, не дава това собственико. Не, никой да не бара. Вика, не го изчистят. Ти си го посадиш дръвчета, никой не ти го взима. Обаче не, дава и това. И колко грозно, ама не го дава. Вика, тя го отнесе, не знам къде. Съправим. Не ли знаеш, свет като цвет. Като кажа много ви в селото, ние се гордеем с това. За едно, аз съм го наприл. И ми убава. Сега, що мога да кажа, че е лошо? Нека как да ти кажа, седно мое това, цветята. Оти селото ли така се разкъси и ме радва.
хубаво. Важното е, че селото оживе сега малко. Кой как дойде, вика, те тук си вика, живеете, вие тук сте прави. Ето историята на едно умиращо село, което обаче баща и дъщеря съживяват и превръщат в рай. И тук говорим за един заразителен ентусиазъм. Това са едни възрастни и доста уморени хора, които може би доскоро не са забелязвали, че около тях има разруха или най-малкото са свикнали с нея и в един момент виждат разликата между красивото и рушащо с тези две противоположности. Той в самото видео се вижда паралела между една райска градина и едно разрушено село, когато наистина човек е мотивиран да прави добро, няма сила на света, която да го спре, да го направи. Явно тези баща и дъщеря... Да, които не видяхме във видеото, но те са инициаторите на цялото това нещо. Да, са се опитали по някакъв начин да съживат това село, да го съживат чрез красотата. Знаем, че красотата няма как да не спаси света, но понеже каза нашия гост това, че се събуждаме сутрин предишния разговор, нали, за физиологични нужди. Според мен всяка сутрин ние трябва да се събуждаме с идеята за това, че предстои един нов ден, който сам по себе си е чудо. Защото никой не знае какво ще му се случи. Може му се случи най-хубавото нещо, може му се случи нещо неприятно, но не бива да забравяме, че нашия живот зависи от самите нас. Ние трябва да правим своите избори и тези хора са направили този избор да превърнат един, наречем, ад в райска градина. Да, ето говорим за рая. Да. Това е тяхната представа за рай. Но имаше един... Разказаха за един човек, който не иска да си дава къщата, макар че тя се руши и ето точно тук другата... Малко връщам се аз към предишния разговор за хората, които подсъзнателно като че ли искат да унищожат всичко около себе си и си казват, стабете ме намира. Той не намира смисъл в това, което правят другите. Нищо не е общовалидно. Тоест нещо, което ние тук всички заедно можем или повечето хора могат да се съгласат, че това е добро. Че грижата за средата около нас е понякога онова, с което трябва да направим. Че това са едни хора, които живеят в много тежка обстановка, умиращо село, нали, социално-економически е ясно, че там положението не е процъфтяващо, както самите те казват. Но понякога най-малкото, което можем да направим, е се погрижим за света около себе си. И този човек, който не иска да участва в това нещо, той си има неговите причини. Не знаеме какви са, те могат са чисто такъв му е характера, или си има исторически някакви отношения с селото, или не разбира защо. До него не стига смисъла на това нещо, което се случва поради някаква причина. Но тук наистина това, което много ми харесва в това филмче, че понякога, ако не знаем на къде да тръгнем, ако не знаем какво да направим, ако се чувстваме в безпътица, най-малкото, което можем да направим, е да се погрижим за средата около себе си. Защото средата около... Там, където сме потопени като хора, страшно много влияе и на нашия вътрешен свят. Как изглежда света около нас, до голяма степен влияе върху това как изглежда света вътре в нас и също така много влияе върху това как ние се свързваме с този свят около нас. И както каза жената, то както е така, то аз го чувствам като мое. Ние хората имаме естествена потребност да се свързваме с красивото и с хубавото. Просто понякога нямаме сили да си го направиме, защото не виждаме смисъл. Имаме толкова други по-големи проблеми, че не виждам какво ще ми помогне една китка. Ами, ето, в случая това е някакси наистина много символично, как китка по китка на едни хора, които са правили нещо, което сигурно всички тия баби в началото и те си викали, бе, вие лудили сте. Нали, както този, който не си дава къщата. Нали, но постепенно красивото увлича, доброто увлича и стигаме до там, че тази жена каза, аз се гордея. Тоест тази естетическа наслада, която изпитваме, виждайки красотата около себе си, тя може би ни носи усещане за ред, за една подреденост, за космоса. Да, тя дава и душевен мир и всъщност космоса е така създаден, т.е. светът е така създаден, да бъде подреден, да бъде красив. Всичко това, което се е случило в последствие, понеже ми се е случвало, била съм и преподавател по религия, да му пита децата. Добре, госпожо, защо това лошо, това зло идва, как Господ го е направил?
Не, го има и Господ го е направил. Ние сме го направили. Ние със своята свободна воля. Аз най-случайно казах, че ние решаваме сами своята съдба. Има едно такова погрешно мнение в вярата, че сега се стоим ние и чакаме Той Господ ще те реши. Господ решава само живота и смъртта, кога започват. Оттам нататък нашия живот е нашия избор. И всякакви такива измъквания от това, че чакаме някой да ни направи чудо, някой да ни реши проблемите, няма как да се случи. Може да ни помогне, защото ние живеем в общност и би следвало да очакваме помощ от тези, които са около нас и ние да даваме помощ на тях. Но никой не може да ни реши проблемите, никой не може да ни свърши работата. Но трябва да имаме отговорността да го приемем и да го знаем. Точно така. Сега отново отиваме на село при един свещеник, който е доста впечатляващ. В едно малко село, което също като това се смалява, притихва и обаче намира своето спасение в лицето на този човек. В началото моето служение започна в град Добрич, в храм Света Троица. Предложиха ми да служа на село. И когато чух, че едно от селата е Дъбовик, си казах, приемам, защото това е селото на Дора Габе. Но и хората ми приеха много радушно. Те самите ги срещнах в храма в Света Троица в Добрич. Те самите искаха да имат свещеник. И така се случи, че вече ето близо 20 години служа в две селца, Доброжански. Тогава и хората бяха повече. Храмовите се пълниха, мъже, жени, деца. Но с течение на времето и забележете в някакъв много кратък срок от 10, 15, 20 години опустяха селата. И това са такива едни процеси, които така натъжават ни, но ние сме безсилни да се изправим срещу тях. Това е да се поддържа огъня е доста трудно в днешно време. В селата основните, освен Светата Божествена литургия, няма кръщенета, няма венчавки. Обикновено са погребения и панахини. Погребения, панахини. Много пъти са ми предлагали да служа в градски храмове. Но първо, самата връзка с хората за мен е важна. И не мога да оставя хората, които се нуждаят. Няма значение като колко са, но тези, които са останали, с които съм делил и радости, и скърби, те продължават да имат нужда от духовник. И това ми е карало винаги да си остана на село. Не случайно е казано, че думата убива, а думата и възкресява. И се моля ние да намериме думи за живот един към друг. Това е. В това съм убеден. И от това е моето служение. Аз вярвам в това. Ако не вярвах, нямаше съм там. Шуми дървото над главата ми, златисти нишки и листа, и трепкат хлорофилни атоми в очите ми и мисълта. Така че във всеки един свещеник има и музикант, поет, художник. Роля, която или душа, която той иска да изяви. Защото това го подкрепя, това го крепи в трудните моменти на скръб. Каквито общо взето са повечето в тези села, на погребения и панахиди. Нямам художествено образование, но пък за мен рисуването е било мечта, било е живот. Всъщност, защо ги правя тези фигури, тези форми? Защото чрез тях чувствам първо радост, огромна радост. И има един израз проективна идентификация. Тоест, това, което е в мен самият, то се отразява и на творбата. Обикновено, когато седам да работя, искам да бъда честен, искрен с зрителя, с този, който ще ги наблюдава. И знам, че това чувство, което влагам в нещата, които правя, то ще се отрази и на наблюдателя. Така че
никога не пристъпвам да работя, когато съм в някаква скръб, в някакво падение. Защо? Защото това неминуемо ще внесе някакви мрачни, някакви изкривени форми. Поне така го чувствам. И затова предпочитам радостното настроение. Има и нещо друго. Дори да съм в тъжно настроение, в скръб, започна ли да работя, изчезва тая скръб, стопява се. И на нейно място се настанява вдъхновението, радостта. Не се изисква кой знае какви материали. Едни сламчици, едни мишеопащици, такива, как се наричат, скобички, и готово. И се ражда красота. Чрез тези пластмасови пръчици може да се така покаже, демонстрира лекота, лекотата на формата. Именно затова избрах този материал. Плюс това, това беше времето, в което много се ползваха тези сламки. И как от една утилитарна вещ, каквато е сламката, може да се превърне в елемент на изкуство. Човек да се хване за сламка, това много ми харесва, защото в конкретния случай се хващам и в буквалния, и в преносния смисъл. Това е благодарност, че сме на този свят. Че Творец се е казал, имаш мисия, живей. Търси смисъла на живота, преоткривай го и помагай и на други да откриват смисъла на живота. Творецът го е казал, така ли? Да, Творецът го е казал наистина, както сме призвани да творим, така сме призвани да правим добро, но в това видео първо поздравявам ви за това, че сте намерили един свещеник, който за него свещенство не е професия, а призвание. За жалост не са много тези свещеници, казвам го с много прескърбие и болка. Той говори за радостта, говори за възкресението. Наистина казва за погребенията и за панахидите, но всъщност ние не бива да забравяме, че нашия Господ също умира на кръста. Но кръста не е края. От кръста започва възкресението. А някак ние дори като християни, въпреки че естествено, че когато човек близък твой починен, естествено, че няма да се зарадваш страшно, но ние не осмисляме дори, че това не е край. Едно време, когато аз съм учила, всичко беше в атеистичен стил. Живота свършва, всичко става прах, няма нищо. Без вярата няма смисъл в този живот, защото когато ти вярваш действително в Бога, ти наистина се надяваш, че чрез живота си тук на земята ти подготвяш този следващия си живот. В никакъв случай не искам да кажа, че ние тук трябва да занемерим този живот и да чакаме другия, защото има и такива безумни твърдения, дори и в православната църква. Не, напротив. Ние, когато вярваме в Бог, ние подготвяме своя живот отвъд. И го подготвяме по начина с радостта, с която живееме. С любовта, която разпръскваме около себе си. Християнството не е някаква религия на мрака, защото можете да влезете и да видите едни хора, които са много такива мрачни, седат цялата тегуба върху тях. Не, Христос казва при своето възкресение на жените мирноси, радвайте се. Живота е радост, живота е любов, но за да стигнем до там, ние трябва да осъзнаем вярата си. А не просто да се бием в гърдите. Ние сме християни, ние обичаме много своя Бог, но можем да изядем своя ближен бързо на закуска, ако нещо не сме доволни от него. Това не е християнство. Да. А Слави се засмия, докато гледа видеото на изречението проективна идентификация, което той е използва. Просто се впечатлих, че човека използва термин от психология. Да, сложен термин. Нещо, което е много много вътрешно човешко. Използва някакси, в този контекст беше странно да чуя термина. Но всъщност това, което
Това, което видяхме в това видео, особено начинът, по който завърши, от мен се струва, че тук целият този разговор днес е за смисъла. За това как ти намираш смисъла за себе си в този живот и как го реализираш. Но и разговор е за това как да помагаш на другите и ги карат да се чувстваш по-добре. За много хора това е смисъла. Не? Това, което виждаме тук, е, че за този човек първото беше дълга. Не? Тук някакси търсиме вдъхновението. Понякога дълга е това, което ни реализира. И да си носиш кръста, извън религиозния смисъл, не? Да си носиш кръста достойно и с осъзнатост, че това е твоя роля в живота и това да ти дава смисъл, е една напълно така позиция, която може да дига сутрин от леглото. И може да те кара да се чувстваш доволен и горд и пълноценен в живота си. Но в същото време живота да е много други неща. Mm-hmm. Този човек си носи кръста, служение. Но носи с радост, което при много малко хора се... Дали е радост или е приемане, е много, много различно, защото приемането е много по-силна и много по-пълноценна емоция от радостта. Радостта е възбудата. Докато при него беше по-скоро, той живее в мир и в комфорт с това, което е. То може да не му носи радост, но той осъзнава пълнотата му, смисъла му и хубавите му страни, които му дават силата. Защото много често това ни дава силата в този живот. Не победите, успехите, възбудата, когато главата ни гърми от допамини, от такива ни приятни химикали, които ни държат концентрирани, възбудени и щастливи, а именно усещането, че принадлежиме някъде и сме свързани с това място. Което са съвсем други процеси случват в мозъка, но това ни прави много по-стабилни. Да. Сега ще ви запозна... Да. Той каза, че той е отговорен за своите пасоми. Той е отговорен за тези, които са дали своите души. Може са съвсем малко. Тези, които души той пази. Той всъщност изповядва тези хора. Да. Тези хора всъщност му казват своите скърби, своите радости. И той не може да ги остави. Той ги чувства като свои деца. Точно така. Което всъщност е призванието на на свещеник. Сега ще ви запознаем с една друга жена, която намерила също твоето призвание. С един нестихващ ентусиазъм събира парче по парче малки истории, за да създаде една своеобразна карта на времето, която да остане за бъдните поколения. Този сайт, така идеята ни е била по някакъв... съвсем естествен начин да бъдат представени битието, житието на един от най-бедните райони на България, но всъщност най-богатия, Северозапада. А идеята, това, което остана в мен след това пътешествие, защото то продължи, самото пътешествие продължи няколко месеца. И няколко месеца след това аз бях в еуфория. Преди изборите точно. И аз съм тръгнала и викам, мали, те ще ма набият някъде по плана. Къде съм тръгнала и какво ще ги питам. И бабите така са се събрали и аз идвам и съм се усмихнала. Обаче бабите ме гледат така, мам, потвежди. И аз викам, здравейте, баби, нали, тука ли сте, нали, събрахте ли се, как сте? Нали, почвам да някакъв непринуден разговор. И те, здрасти, ти какво ще ни питаш? Ние нищо не знаем. Нищо не знаем и нищо не мога да ти кажем. То е предизборно време, викам си на акъла, обаче аз малко по малко, помежду другото, нали, им подмятам, кога беше твоята сватба, дали имаше музика, коя година беше и бабата? О, моята ли? Моята кога беше, имаше три музики у село да дойдат да ти свират. Ама чакай, я имам снимки. Ти ще дойдеш у нас да ти покажа снимките, да видиш каква булка съм била, да видиш каква съм имала. Чао от Враца, свекър ми го купи. И се започва такава история, че след това няма край, без край. И ние не можем да си тръгнем. Те искат вече да бъдат слушани бабите. Няма да ги питам за политика, няма да ги питам за нищо друго, няма да ги питам за пари, ще ги питам за тях самите. Това е нещо невероятно. За тях самите, за техния живот. Като ги питах за родовете им, ама те сияят. Ма за моята баба, откъде е дошла? Моята баба дошла от Балкана. Оказва се, че нали, такива проучвания... В много от селата не са правени. В много са правени преди години хората не помнят такова нещо да са питани. Родознанието. И така, около 2000 истории има в момента в карта на времето.
Един ден моята директорка ме помоли да направя, да участваме в един празник, посветен на Деня на християнското семейство. И ме помоли да намеря някакви интересни снимки и да покажем от нашия проект Карта на времето, събрани материали. И аз в първи момент затворих очи, казах си думата семейство. И в момента излезнаха моите баби и дядовци, моето семейство. Видях колко уникално и неповторимо за всеки един от нас е това семейство. И след това веднага дойде историята за любовта. Това, което е над всички и над всичко. И първите три истории са трите дъбчета. Истории, три истории за любовта. Историята на баба Наца и дедо Пейо. Историята на дедо Мито и баба Вълканче. И третата история в тези три малки истории. Това е една местност в едно белослатинско село, което се нарича Попица. И веднага започвам да ги разпитвам за местности, за вековни дървета, за забележителности, за разни легенди, предани. И те една през друга почват и ми обясняват и чувам трите дъбчета, трите дъбчета. Някога там било старото селище на Попица. Имало три вековни дървета. И по тези три вековни дървета имало два камъка. Единият по-малък камък и другия по-голям. Там, под шума на трите дъбчета, на трите вековни дървета, и се събирало цялото село. И когато някой идвал на земята и се раждал, бивал според мен там и кръщаван на един от камъните, това светилище на открито под трите дъбчета. Та така цялото село посрещали младенеца на малкия камък. На големия камък, когато някой си тръгвал към оня свят, пак под трите дъбчета, сянката им, шума им и пак от цялото село бил изпращан към оня свят. Така както жените една през друга си говориха и ми разказваха тази легенда, във ъгъла една жена само лукаво се поусмихваше и само каза трите дъбчета. Там ми е била първата целувка. Там ми е почна любовта. Раждането, смъртта и това, което е над раждането и над смъртта, любовта. Невероятно. Смъртта е това, което е над тях. И връзката с миналото, всъщност, до каква степен е важна за утвърждаването ни като личности? Тази жена се е хванала да прави карта на времето. Да ни върне назад. Усещането, че знаеш откъде идваш и кой е за тебе като лична история, родова, твоя, може да дава на хората страшно много устойчивост и сила в живота. Идеята, че ти не си просто случайно появила се величина на този свет, която премигва и изчезва, а ти си някак си следствие от много други истории, които се случили преди тебе, и твоя живот се вписва в историята на една огромна група от хора. Може да бъде както затормозяващо, зависимо от това каква е историята, защото всяко семейство си има неговите не много щастливи моменти в историята, но дава едно общо усещане за това, че някакси повече имаш опорни точки в този свят, с които си свързан. В което много ти помага да решаваш една от големите драми на човека, особено на съвременния човек, с нашата независимост, нашата свобода, нашето право на избори, отричане на миналото и така нататък. Това ти дава едно усещане за да се справиш с тази екзистенциална самота, в която всеки от нас по някакъв начин живее, и за отговора, на която за някои хора е вярата, религията, за други отговора е връзката с миналото, за трети отговора е тяхното присъствие тук и сега и правенето на света едно по-добро място или някаква комбинация от всички тези неща. Ето, връзката с миналото е нещо, което може да ни дава много стабилност. Въпросът е как се, както за всяко нещо, как се използва.
Тук имаше много мистика дори в тези разкази. Места, ритуали. Аз само да кажа, че за жалост в България християнството е много сплетено с езичеството, за което аз не съм много доволна. Беше много интересно как ще реагираш на този абсолютно езически ритуал. За жалост езичество съществува и в църквата, независимо, че нали, ние казваме, че сме християни, това са червените кончета, всички тези неща нямат нищо общо с вярата. И ходим на ходжа да ни лее куршум. Да, примерно, да, това абсолютно нищо общо с вярата. Няма, за жалост, ние в България се водим традиционно православни, което значи, че абе, мама ми е била православна, аз съм православен, кръстен съм, примерно, като бебе, но да си православен не значи да си кръстен като бебе, да живееш вярата си. И за родословието исках да кажа, не случайно, едно от Евангелията започва с родословието на Господ Иисус Христос тук на земята, т.е. на Дева Мария. Родословието е нещо, което ние наистина трябва да знаем. Както и миналото трябва да познаваме, но дълги години ние, както знаете, миналото ни беше доста изопачено. Днес установяваме, че сме знали неща, които въобще нямат нищо общо с нашето минало. И когато ние не изясним наистина изоснови миналото си, не само като род, но и като народ, много трудно може да продължим напред, защото за да вървиш напред, наистина трябва да знаеш кой си, откъде идваш, какво можеш да направиш, какво ще направиш. Когато нямаш тази родова връзка назад, когато нямаш... Това е подкрепа. Ти каза, че... Не може да ти си го... Ти каза, че едни вярват в религията, други вярват в родовете, трети в настоящето. Християнина вярва във всичко това. Значи, не може света да бъде разделен на различни неща. А за езичеството, това е мнението ми, наистина това няма нищо общо с християнството, но тези хора така... Всъщност, чисто прагматично, това е тяхната вяра и тя върши тази работа, която всъщност, вярата това, върши в живота. Това езичество се появява в османското владичество, ли се казва, иго ли се казва, не знам. Но аз искам да ви върна към нашата героиня. Всъщност, защо според вас тя го прави това? Ето това... Защото много хора си, като видят човек да влага толкова време и усилия в нещо, което не му носи средства, а по-скоро му взима, нали, от времето, си казва, бе, този нещо не е добре. Така сме, такава нагласа има, като че ли, не знам дали българи, нали, изобщо хората. Тя за мен е откривател. В смисъл, аз виждам с каква възбуда споделя всяко парченце информация и всяко подреждане на пъзела, на картинката на миналото, което е изследователски инстинкт. Това може да бъде учен химик, който прави някакви изследвания, или археолог, или антрополог, или да изучава история на религията, да открива някакви детайли в... Но тя е изследовател. Любопитството. Това е любопитство, да. Този, добре, това е сега ще ви прехвърля към един друг наш герой, защото преди... Пак така много ентусиазиран в това, което прави. Защото преди 12 години 13 млади момчета и момичета се включиха тук в един формат, Големия избор по Българската национална телевизия. Сред тях беше и Рени от Плевен с нейната кауза. Рени Христова, на 23 години, от Плевен, зодия Стрелец. Учи право в Нов български университет. Думата, която я определя, е... Свобода. Идеята, която ме направи един от 13-те участника в Големият избор, е свързана с хората с слухови проблеми. Страхотен ден, избрах си очи, страхотен ден, навън вали. Тези хора срещат постоянно проблеми в своето ежедневие и колкото повече хора знаят този език, толкова по-лесно ще бъде за тях. Затова реших, че най-малкото усилие, което мога да направя, за да помогна на тези хора, е да науча този жестов момичен език. И преди една година аз го завърших именно в тази сграда. Сега, заедно с моята сестра-близначка и с приятели, които доброволно записаха този курс, работиме върху изграждането на първата телевизия в България за глухи хора. Това, в което най-силно вярвам, е, че нещата могат да се променят във всяко едно отношение. И че ако нещо не ни харесва, всеки един може да го промени, стига да вярва силно в него и да го отстоява до край.
мисля, че Рени е добър човек. Захванал се с кауза, която е не особено популярна. Никой не обича да чува за хора с проблеми. Винаги ги слагаме по-настрани. Ние обикновено сме състрадателни в рамките на СМС от лев и 20. Купуваме си индулгенция, парем съвестта за един лев, се прибираме. Тя се опитва да прави нещо. Тя се опитва да прави нещо, което е достойно. Надявам се да продължи да не е разочарована. От това, което видях в последните три дни, когато се срещахме и си говорихме, мисля, че заслужава подкрепа в начинанието. Малко хора се занимават с тези проблеми, а тези 150 000 човека в момента, които ни слушат и ни разбират, защото и сега не знаят за какво говорим. Така че браво, Рени, действай. Добре, благодаря. За мен е огромно удоволствие да обявя, че след обсъждане с асоциацията и всъщност всички участници в конференцията тази година... Скъса им нервите вече, кажи. Делегатът, на който ще участва в конференцията до година, е Рени Христова. Благодаря! Вау! Много бързи! Добре, Рени, ти си щастлива, нали? Да. Много благодаря. Рени е щастлива. Рени е щастлива. Тя не спечели голямата награда. Господин Кошуков беше нейн ментор, но получи награда. Но решихме да проверим какво се случва 12 години по-късно с нейната кауза. Дали се още стои зад нея? Получих обаждане дори от нечуващи, положителни. Имаше и отрицателни с идеята, че те не бяха толкова доверчиви към мене. Защо един чуваш, без да има лична облага, застава зад нашата кауза и се бори за нашите права? Това в никакъв случай не ме спря. В следващите няколко месеца даже помогнах лично на нечуващи да основат своя организация, представяйки ги в съда, защото те нямаше как да комуникират с държавната институция на този етап. 2013 година България беше гост на Световни олимпийски игри за нечуващи. Цяла зала Армеец беше пълна с нечуващо общество. По улиците на София се разхождаха. И в този период, заедно с международната организация Miss and Mr. Deaf International, направихме един много красив конкурс за нечуващи в България. Една от най-големите зали на НДК беше пълна с около 200-300 нечуващи и правихме страхотен конкурс по красота, но всичко беше в тишина. Нямаше аплодисменти, нямаше до такава зала тази врява и музика, но всички вдигаха ръце и със щастие споделяха емоциите си. Когато бях в България, още завърших курс по жестомимика в Съюза на глухите в София. 2021 година, февруари и януари месец, закон за жестомимичния език беше признат в България. И най-накрая това е официален език и преводачите по жестомимика могат свободно да практикуват тази професия вече, легално призната, и всеки нечуващ има право много по-големи права, включително и на преводач пред определени институции. Жестомимичен език в момента се изучава в Софийския университет като магистратура, но от много скоро, може би последните две години, учители могат да го запишат. Може да бъде изучаван и от 2-3 неправителствени организации, доколкото съм запозната. Така че ако някой има желание, винаги може да намери място да го изучава този прекрасен език. След като напуснах България, запазих интереса към жестомимичния език. В никакъв случай не съм го оставила на страна. Даже и в работата си като учител много често го използвам. Вярвам, че трябва да сме по-осъзнати, дори като хора, за тези, които са около нас, и да създаваме една приемственост. Дали когато създаваме бизнес или дали когато общуваме с някой, нека бъдем отворени и създаваме повече възможности, отколкото ограничения, и да не слагаме етикети на тях. Те са нечуващи, ние няма да бъдем на тяхната позиция или просто да ги задминаваш. Защото те не създават звук, не създават врява, не са от тези, които ще изкрещат за тебе или ще направят някакъв скандал. Напротив, тяхният бунт е тих, но значим, като всеки останал. От 8 години живея извън България. 2014 година заминах за Англия. Около 6 години и половина живях там.
Завърших втора магистратура по международно бизнес право. Бях решила да се развивам там с идеята да трупам кариерно развитие, опит. Отново едно ново предизвикателство за мен, което да ми даде една по-голяма представа какъв е света извън България, какви възможности представя. След тези 6 години и половина заминах за Испания и вече около 3 години съм там, където уча езика и преподавам английски език на испанско говорящи деца между 7 и 18 годишна възраст. Хайде с мен, Томби, Искитка, хайде! Със сигурност времето носи промяна със себе си и това, че дълго време съм била извън страната, забелязвам промяна, макар и не мащабна и толкова голяма, колкото ми се иска. Защото живейки в страни, които са доста по-развити, виждаш как средата формира менталитета на хората, начина им на живот и когато основните им нужди са задоволени, те сами по себе си се чувстват примерно по-щастливи и могат да мечтаят, могат да пътуват, могат да се развиват. И когато се върна в България, също я виждам тази искра на промяната в положителна насока. Въпреки, че отново има неща, в които мога да се концентрирам и да кажа, това все още не се е променило, забелязвам, че хората започват и те да пътуват, да внасят новости в страната и тя да се променя към по-добро. Повечето хора биха се захванали с нещо подобно, ако имат личен мотив, не в случай в семейството. Рени го прави това просто сякаш от добро сърце. Това е, може би, повече от християнско. Няма как да ме кажем сякаш, защото това е точно така. За жалост, ние в нашето общество не приемаме много различния. Винаги така седим и го гледаме под око. Сякаш ни е страх от него. Да, имаме някакъв страх. Има значение той дали ще е глух, дали ще е без зрение, дали ще има някакви отклонения. Ние някакси не можем да приемем другия. И тук аз ще си позволя да кажа, това е защото ние не виждаме в него образа Божий, за което сме призвани от Христос, а ние виждаме или враг някакъв, или началник някакъв, или някакъв, който не е на нашето ниво вече. А всъщност, когато видиш в един човек наистина Божия образ, ти виждаш себе си. Ти не можеш, ако наистина си вярваш, да не го направиш. Тази жена явно, може би дълбоко в себе си, може и да не осъзнава, е по душа християнка, както знаеме, Тортулян го е казал, че душата е по природа е християнка. Защо различията ни плашат, Слави? Защото са страшни. Но Рени го доказва точно обратното. Да. По принцип, непознаването на различния е това, което ни плаши. Липсата на информация. Тогава несигурността от непознаването може да породи предпазливост, страх, параноя или омраза към различния. Когато познаваш, колко по-познато ти е различното, толкова повече то не е страшно, защото ти го разбираш. Ти знаеш какво е то, знаеш евентуално как може да бъде застрашаващо за тебе, но вече знаеш как то не е, но такова неясно застрашаващо. Така че през познаването и през разбирането ние можем да се справим с собствените си страхове или тревоги, свързани с различното. И това, което това Рени, това момиче е направило, че тя всъщност се опитва да се впише в една среда, която самата тя каза, че в началото не е била дружелюбна спрямо нея, защото тези хора също не са свикнали да някой различен да дойде и да каже, ей, аз искам да направя нещо добро за вас. И независимо през коя методология го наричаме, всъщност моралното поведение, повечето скали за морално поведение казват, че моралното поведение е онова, което прави света малко по-добър, което подрежда, организира света и дава нещо на света и на другите около тебе. Тоест, независимо, пак казвам, през каква доктрина или през каква схема го наричаме, всъщност всички истории, които бяха до тук, бяха за примери за морал, морално поведение, хора, които инвестират за да направят стоено по-хубаво място около себе си. И всеки от тях има неговата причина за това нещо.
Понеже ти се занимаваш с организационна психология, бил си в сферата на подбора на кадри. В един колектив как би могъл да влезе такъв човек, който има... Тоест нямаме все още сякаш нагласата да намираме потенциала в тези хора. Това, че един човек не чува, не значи, че той не може да бъде добър служител. Има ли някаква промяна в посока на опит за приемане на тези хора? Ето, жестомимичният език е един много добър начин това да се случва. Ако самите лидери започнат да учат жестомимичния език, те ще могат и да си взимат такива кадри, да дават шанс на такива хора. Значи, в тази посока със сигурност има промяна и тя е чисто законодателна. В смисъл, има така изискване към организациите да наемат хора, които имат някаква форма на ограничения, двигателни или по някакъв друг начин. Но има и, има и реални примери, не просто, нали, защото винаги може да заобиколи законовите изисквания. И това вече не си бълък, ако се занимава с такива неща. Тоест, някакси, както каза тя, нали, ако решиш да виждаш, може да виждаш доброто и може да виждаш позитивната промяна. Да, далеч не сме държава, която е много подкрепяща. Хората с ограничения в функционирането, за съжаление. Но аз скоро слушах един много интересен подкаст за момче и момиче, които са незрящи, които правят неща, които много, много хора с без никакви предизвикателства, сензитивни, не биха направили. Те се качват в Хималаите, имат собствена ферма, правят неща, които са, мисля, такива постижения. Тя тогава каза нещо много важно, нещо, което е направило впечатление в Непал, че навсякъде е пълно с едни слепи хора, които са сини бастунчета, се движат из целия град, ръкомахайки пред себе си и организирайки се чудесно в това и са на улицата и живеят. И там няма абсолютно никаква грижа за средата. Нали, някакси не е само средата да е добра за тебе. Да. Трябва някакси и ти да искаш да си част от тази среда, за да се срещнат нещата някъде по средата. Да, Рени предлага този, иска да въведе за законодателни промени, този език, жестомичният език, да бъде изучаван в училище, така че всеки да може да може да борави с него, което би направило света на глухонемите на много по-спокойно място. Те ще могат да общуват съвсем нормално, като всички останали. Аз само, понеже бях изненадана за тези глухонемите, да кажа, че има една инициатива и Библията да се превежда за глухонеми, което всъщност показва, че защото един човек, който е влезе в храм и не чува за какво става дума, какво прави там. А има ли служби преведени? Започва да се, ето, да се мисли за това. Така че всъщност, понеже каза морала, основата на християнския морал стои в ни Христови думи, които са каквото искате да правят вам човеците, също правете и вие тям. Но обърнете внимание как обърнато, каквото искате вие. Не се казва обратното, правете това, което вас. Което искате вие. Защото все пак в християнството човека е личност и той е толкова важен, колкото и другите личности. Няма личност, която да е по-малко важна или личност, която да е по-важна от теб или от тази до теб. Така и с глухонемите, не са по-малко важни, да, от нас. А какво се случва на биохимично ниво в мозък, когато правим такива неща? Видяхме много филмчета, както каза ти малко по-рано, всеки има своя личен мотив да прави добро. Но нещо се случва, може го обясниш научно, в главата ни, в мозъка ни, за да се чувстваме добре от това, което правим. Ами, те в различните филмчета имаше различен... Ако го говорим от гледна точка на веществата, различна мотивация от гледна точка на веществата. Жената, откривател на истории, това беше такава абсолютна допаминова възбуда от това, че е намерила нещо интересно и приятно и някакси успяла да разплете едно парче от миналото. А при свещеника беше...
и аз тогава мисля, че малко спряхме върху тази тема. Това усещане за свързаност и за това, че си на място си, че си част от една общност, с която си свързан. И това преживяване, серотониновото усещане, че си там, където принадлежиш и че там, където принадлежиш, ти си гушнат. Мисля, ти си заедно с другите, което дава огромна стабилност в живота. Жената, която каза, аз се гордея. Всеки човек има нужда да се гордее. Може би е грях от някаква гледна точка. Зависи какво, дали е гордост човешка или потребност. Гордена, да. Наша човешка потребност е да се гордееме. Нали? Понякога, като няма с какво се гордееме, ние се гордеем с това колко сме зле. Но всъщност много по-добре се чувстваме, когато се гордееме с нещо, което сме постигнали, нещо, което сме направили и е добре да го разпознаваме и да се радваме на това, защото това е много, това мотивира. Финално към теб, Ана, защото в едно твое интервю прочетох, че казваш, ако се вгледаме в обществото, няма любов между нас. Всеки е готов да нападне другия, всеки проявява своя егоизъм. След като изгледа тези малки истории, още ли си на това мнение? Надявам се да не е всеки, защото наистина в тези истории нямаше егоизъм. Аз казах, че всеки трябва да обича себе си, защото всички ние сме личности, но егоизма е нещо съвсем различно. Егоизма е когато ти обръщаш внимание единствено и само на себе си, докато тук видях едно съчувствие, едно желание за помощ, една мотивация, която идва от сърцето да помогнеш на този, който има нужда. Дано има повече такива случаи и оптимистка съм по принцип, защото християнин без надежда не е християнин. Така е. И все пак има два типа мотивация, според науката, вътрешна и външна. В тези истории сякаш видяхме хора надарени с силна вътрешна мотивация да променят това, което е отвън. Може би всеки от нас я носи вътре в себе си и може да намери, ако поиска. Пожелавам ви приятен ден и до следващия петък.